Ако не сте използвали това диамантено свредло, няма да имате представа колко е полезно за пробиване на дупки в плочки. Все още се притеснявате от отчупване на ръбове и изгаряне на свредлата. Новоподобреното диамантено свредло с подебели зърна е издръжливо и устойчиво на пясък. Вграденият охлаждащ восък означава, че никога не е необходимо да добавяте вода, когато пробивате каквото и да било. Може да пробива дупки в изцяло керамични плочки, без да ги повреди. Може да пробива дупки в стъкло, без да го повреди. Дори твърд мрамор може да се пробие без усилие, без да се изгори свредлото. Пробива бързо, а получените дупки са гладки и кръгли, без да се отчупват. Шестоъгълната дръжка в края има неплъзгащ се дизайн, което улеснява пробиването на дупки с ръчна бормашина. Нов продукт на ниска цена, така че кликнете върху връзката, за да купите, ако се интересувате.